Кадифена, топла, ухаеща на свежест и пролет. Това е супата на Попай. Всичко започна в планината. Набрах си леворда и вече знаех какво ще готвя. Ето сме в кухнята. Отиваме да готвим. Хубаво измивам спанака и го оставям да се отседи. Нарязвам си още зеленилки, пресен лук, леворда и гъби слагам. Нямаше на Витоша, затова тези са от магазина. Прибавям чушки, морков. Обичам супата да е шарена, цветна, да носи настроение, като тези лаленца от Митака. Спанака трябва да се е отседил, трябва и него да нарежа. Когато приготвям спанак, махам дръжките на листенцата. Играчка е, но това са малките детайли към вкусната храна. И всичко влиза в тенджерата. Избягвам да запържвам, вие ако желаете го направете. Сол, черен пипер и това е. Пропуснах олиото. Слагам малко, не обичам супата да е мазна. Слагам вода, капак и на котлона. Оризът български, задължително измит. Слагам го, когато всичко заври. Ще има и застройка. Яйце, щипка сол, велжица кисело мляко. Изключвам котлона, когато оризът е готов и оставям супата малко да изстине. Първо слагам малко от супата в сместа, хубаво разбърквам и връщам обратно в тенджерата. Пак бъркам. Ако смесите веднага горещата супа с яйцето и млекцето, ще се пресече. Става на парцали. Не че и така не се яде, просто няма външен вид. Тази супичка върви с препечени филийки и лимонче. Малко е горещичка, обаче аз така я обичам. Една лъжица и си сякаш пак в планината. А вие? Аз си ям и гореща.